Е го резултата с напорната двойка. Кръста. Го бачи Влади. Първия тестер на драгата. Работи ли сега? Кажи сега мнение. Супер ръце. На средния оборот. На средния оборот. Дай да пуснем малко да увеличим. Сега е почти на максимални обороти. Долу подложката много сбито. Това е сбит нанос. На Влади не му трябва кирка, не му трябва лопата. Само трябва чисти от време на време да не задръсти отпред с един голем камък. Отгоре е нанос, виждаш какъв е сбит, отдолу са камъни, големи и отдолу пак има някакво нанос, след това подложка. Голяма хала. Главна! Внимателно с пръстите, чупи пръсти, режи ногти. Добре, тук малко въздух дърпа, сега ще обра.